Веднъж ми се присъни чуден сън. Говорих с ангел небесен. Рекох му: уморих се. Всеки ден от земният ми живот стана борба. Борба за кариера, за приятели и какви ли не човешки трудности. Уморих се. И душата и тялото ми копнеят за отмора, за място без суета, за хора с сърца. Ангелът ти слуша цялата ми мъка и кротко рече: такава е природата ви човешка. Все бързате, без да знаете за къде. Затова Господ сътвори места, които докосна с безкрайната си любов и ги превърна в пристан за всяка уморена душа. Попитах го къде да открия своя пристан. Ангелът тръгнал вече към светлината, спря и почти в шепот рече: по пътя на водата. Вода, що извира от сърцето на планината, за да дари с изцеление и любов Божиите създания. Там ще намериш своята отмора. Пробудих се и тръгнах да диря своя пристан. И не след дълго го открих. Открих го в пазвата на вековната Родопа планина. Община Баните. Община Баните се разпростира на 313 квадратни километра в североизточната част на Смолянска област, на границата между източните и западните Родопи, при надморска височина от 400 до 1992 метра. Селото е разположено по поречието на река Малка Арда, между общините Смолян, Ардино, Мадан и Лъки. До тук можете да стигнете от четирите края на България. Ако тръгвате от София, то вариантите да стигнете до Баните по суша са няколко. Ние ви предлагаме да минете по автомагистрала Тракия през Асеновград, ски курорта Пампорово и Смолян. Другия вариант, който може да изберете, е през Асеновград и прохода Рожен. До Баните можете да стигнете и като следвате маршрута Асеновград, град Лъки, село Белица и село Загражден. Другият път, който ще ви изведе до територията на община Баните, е Асеновград, Лъки, село Манастир, връх Свобода. До Баните ще стигнете и ако от автомагистрала Тракия поемете към Кърджали и Ардино. Ако не ви се шофира, просто се качете на директните автобуси, които тръгват за Баните както от Пловдив, така и от Кърджали и Смолян.
Близостта на общината до Средиземноморието определя климата като континентално-средиземноморски. Това сбъдва мечтата на всеки. Прохладно и топло лято, мека и слънчева зима. Баните е едно от малкото места в страната, където едновременно можете да видите заснежени върхове и тучно зелени долини. А слънцето и небето се къпят в кристално чиста вода. От земните недра извирам чиста и идвам като ценен дар при вас. Минава пътят ми през древната земя на траки, римляни, прабългари, славяни. Още древни цивилизации чули шепота и дали клетва да го пазят. Прабългарите дали първото име на това райско кътче, нарекли го Лъджа, което означава топли минерални води. Римляните продължили да слушат изповедта на водата и открили целебен извор. По-късно покрай него поколения изграждат своя дом и му дават днешното име – Баните. С безкрайно търпение те превръщат мястото в балнеоложко селище с една цел – да споделят с всички чудотворната сила на водата си. Баните няма да видите многоетажни сгради и сиви панели. Тук съвременните удобства, като луксозни хотели и къщи за гости, са построени без да рушат природните красоти. Запленени от тях редица изградиха своите хотели, предприятия, цехове, точно тук, а не в големите български курорти. Отворена за нови идеи, но пазеща планината си, община Баните още чака човекът, който ще инвестира в построяването на предприятие за бутилиране на минерална вода. Това ще сбъдне мечтата им, а именно целебната сила на водата да достига до всички. И може би точно близостта им с майката природа ги е дарила с рядко срещана кротост и благост. Ще я срещнете по отрудените лица на хората от 20-те села в общината. До всяко едно от тях има изградени пътища, по които се откриват невероятни панорами. Всяко се оцел удивлява с чистотата и самобитността си. Покоят и тишината създават усещането, че тук никой никога не бърза.